Когато стане въпрос за модерно отопление и охлаждане, водните конвектори са едно от най-гъвкавите решения, особено в комбинация с термопомпа. Но какви видове съществуват и как работят? Водните конвектори използват топлообменник, през който преминава вода. В зависимост от това дали е топла или студена, те могат да отопляват или охлаждат. Принципът им на работа е подобен на този на радиаторите. И при двата типа системи топлината се отдава чрез циркулираща вода. Разликата е, че конвекторите оползотворяват топлината много по-ефективно, благодарение на по-добрият въздушен поток и по-бързия топлообмен. Това води до по-нисък разход на енергия и допълнително намалява сметките за отопление и охлаждане. Има няколко основни вида водни конвектори, които се избират според пространството и нуждите. Най-разпространени са стенните конвектори, които се монтират на стената и са подходящи за почти всяко помещение. При по-специфични ситуации се използват високостенни модели, които се поставят по-високо, когато няма достатъчно място в долната част на стената. Таванните конвектори са отлично решение за офиси, магазини или модерни жилища, където се търси дискретен монтаж и равномерно разпределение на въздуха. Те могат да бъдат вградени или открити и често се използват при системи и за охлаждане. Подовите конвектори се монтират в пода, най-често до големи прозорци. Те са почти невидими, но много ефективни, особено когато трябва да се предотврати студен въздух от стъклени площи. Най-голямото предимство на водните конвектори е когато се комбинират с термопомпа. Тази система позволява през зимата да се използва топла вода за отопление, а през лятото студена вода за охлаждане. Така с една инсталация получавате целогодишен комфорт. Термопомпите са изключително енергийно ефективни, което означава по-ниски сметки и по-екологично решение. Но в същото време конвекторите реагират бързо и позволяват прецизен контрол на температурата във всяко помещение. В определени случаи водните конвектори могат да работят и с други източници на топлина, като например газов котел или твърдо гориво. Това ги прави гъвкаво решение, което може да се адаптира към различни системи и бюджети. Ако търсите модерно решение за отопление и охлаждане, което е едновременно ефективно и удобно, водните конвектори в комбинация с термопомпа са един от най-добрите избори на пазара днес. Ако се колебаете каква инсталация да изберете, заявете безплатна консултация на generix-gas.com.